Извинявай, че закъснях, обаче в този град винаги трафика е ужасен. Спокойно, няма проблем. Предположих, че трафика ще е доста натоварен, затова си направих кафенци. Много направо ме спасяваш, но това днес няма време, че да пия кафе. Мисъл си за мен. Между другото, как ти ви мина нощи среща с Соня? Как беше... Христо. Да, Христо. Просто ли питай? Потресаващо. По-лоша среща не съм била. Защо? Защо? Сега ще разкажа. Да? Да? Здравей! На колко години е базата? Уау, а къде ще се проведе търга? Искам да ми изпратиш имейл задължително със снимка. Много ти благодаря. До чуване. Чао. Светло, светло. Трябва да видиш това. Кое? Ваза на 518 години. Ще излагат на търг след 2 дни в Добрич. Но има и възможност да я купим още преди търга. Какво? Ще ми я пратят на имейла. Ела сега ще я покажа. Това трябва да се струва. Вау! Страхотна е. Това определено се струва. Наистина, прав си. Трябва да има. Тази ваза е нещо уникално. Представи си колко пари струва. Ще бъдем на печалба от нея. Да, да, да. Окей. Няма, мисля, че нямам никакво време. Отвори да видим кога е първия влак за Добрич. След 2 часа. Нямаме никакво време, Софи. Дай да тръгва. Трябва да е наша. Ужас. Поема. Изтървахме го. Кога ще е следващия? След 3 часа. Не. Предлагам да повървим. Няма ми никакво време да чакам следващия автобус. Може и пък да стоп някой. Знаеш? Може. Нямаме избора. Че града не се вижда, почна да вали на всичкото отгоре. Да, бе, иначе трябваше да чакаме автобуса, който и след цели 3 часа. Ай, молец. Търга е след 2 дни и си пак мисля, че можеше да изчакаме автобуса. Да, 2 дни. 2 дни? Добре. Ама, освен нас, може някой друг да има тази информация. И вече да пътува за вас. Прав си, май да вървим, че гледай какво става. Може да завали много сума. На стоп. Пътуват. Не, пътуват към града тъкмо. И... Той не се вижда. Скоро няма да стигнете добре. Ако искате качете се, може да ви хвърля. Супер, ай, аз кажа. Казах, че ще успеем. Нямаше нужда въобще да чакам да тъпя автобус. На автобус ли? Да. Има автобус за града ли бе? Да. Значи мога сега с... Смело тук пътуваме за Бургас и всъщност представя нямам дали има автобус или няма. Често така се пътуваме, ама като гледам на къде отива времето, май
че трябва да прощуваме в Добрич този път. А, между другото, приятно ми, аз съм Светло. Да, аз съм Джудо, приятно ми на мене. А това е Куман. Той не говори много. Добре дошъл в моя свят. А, Куни, ти ли си? Къде сме? В часовника ли? Страч, къде е? Не знаеш. Никой не се обичал да говориш. Хайде да намерим изход. А вие тук в Добрич имате ли къде да прощувате или... Не, но се надяваме някъде да намерим. Ага. За презент. Ами, защото ние, по принцип, нали, ви казвам така, често се случва да прощуваме. Тук и имаме така една много добре така позната къща, редовно се оставяме тук, много хубава къща, хазяйен е много добър. Много така приятна атмосфера. Ако искате, ако нямате къде да пронощувате, може да дойдете с нас. Супер, що? Супер, благодаря. Да. Пристигнахме най-добрата къща за гости в Добрич. Да, наистина е страхотно. София, идваш ли? Идвам, идвам. Пак на гости, виждам с приятели идвате. Да. Заповядайте. Куни, първо дамите! Тъй не го научи този човек. Ето. Заповядайте. Всичко върви. Заповядайте, това е вашата стая. Надявам се да ви хареса. Чувствайте се като у дома си. Да, много е добро. Да, определено е много добре. Супер. Вашето лека вечер. Е, стига. Две. Както говорихме по-рано. Това е добре. Трябва ни най-късно до утре вечер, тя са приключени. Добре. Важното е, тия двамата са мъртви. София? Да. Мисля, че нямам никакво време. Куче стана сега пък. Искам да звъна човека с вас, да. Знаеш какво? Дай ми номера. Ако искаш, може направо да ти го набера да говориш с него. Добре, набери го. Ето. Да, мерси. Ало? Да, здравейте. По-рано днес се обаждах за вас, да. Аз съм колегата на София, точно така. Ами, какво ще кажете да се срещнем тази вечер някъде? Уху. Добре, а в колко часа? Перфектно. Добре. Идвам веднага. Чао. Тръгвам.
Веднага ли? Веднага. Трябва да вземем тази бърза. Ами парите? Да, бе, верно. Мерси. Успех. Носиш ли това, за което съм говорил? Носиш? Ти носиш това, което е за мене. Естествено. Но обаче искам първо да я видя. Окей? Ще проблеми. Той път кърни ще кажеш ли нещо или... Щото просто докато шофираш не говориш, но... Това е някакъв път. Бе так? Кой точно? Взял съм вас, да. Утре изчезвам. Се получи, братле. За последно здраве. Здраве. Здраве на всички. Приятно ми беше. Благодарим за вкусната вечеря на домакина. А и аз благодаря, че сте мои гости и че сте част от моето голямо семейство. Явно бе е голямо семейство. Та домакина се похоса. Лека. Лека нощ. Лека вечер. Опа. Ай, лека. Айде. Утре ще има за закуска трезе чорба от зеля чорба. Както и да е. Къж сега къде е? Кое къде е? Е вазата, как кое е? Ето тук разкрих. Къде е тук? Това вдига ли са? Има ли нещо? Ето, виж. Ето, нашето се кръщи. Какво е това? Кво е това, бе? Карафа. Кво е, приятел ли? Продава шибано стъкло? Ало ще го убия! Не може да бъде. Той не може да не излъже, все пак се познава толкова много време. Да, бе, да. Може някой от тук да е взял. Да, бе, сигурен ли си? Ами, предполагам, не знам, топът ще бяха долу.
Те знам, ти нали я видя като я зе, не ли я отвори? Не, не, твой човек настояваше въобще да ми отваря вестника. Малко. Добре, добре, спокоим сега. Хайде ще му се обадя, чакай. Обади му се на тоя гад. Спокойно. Дишай. Телефонът на абоната е изключен. Фак! Добре, не, спокойно, утре ще му се обадим, ще го намерим. Ще намерим базата. Ще видим какво е станало, спокойно. Цакаха ни. Стига не, успокой се, познавам го ти казах, ще се оправим. Твоя приятел е гарен измамник. Видя ли? Казах ти, познавам го отдавна, утре сутринта, но ти май лесна вече не си добре. Еми, да, помага е доста. Мисля, да... Да... Светло. Събуди се. Събуди се. Ей, добре ли си? О, малко, ами да е много. Аз като ти казвам, къде ще ходим сега по този време? Айде, ставай. Айде. Ще ходим посред нощта, че утре ще станем, ще го намерим, ще проразпитаме. Спокойно. Часовника! Часовника! Как? Не! Часовника! Останаха още две души, господаря. Скоро те ще са ваши. Кога? Най-късно утре вечер. Това е добре. Надявам се скоро този ад за ми в Цовника да приключи. Да, може. Важното е душите да са мои. Да, господаря. Само ако знаеш кой видях преди малко. Това е нещо, което съм... Кое време? Това е нещо, което съм търсил цял живот. Май не тай на вас. Това струва повече от всичко. Ела, ти покажа, ела. Това стрезня ли бе, човек? Да. Ела да видиш. И ти сериозно? Съвсем сериозно, ела ти покажа. Ако искате елата, можем да си продължим разговора от по-рано. Добре, ви спи. Не.
Не, май ще ми да преспаме. Ще се лягаме. Ще ходим да спим. Добре. Лека. Да, ставате ме там, не знае. Да. Не се объркате нещо. Направо ме направи за смях пред човека. Може ли да се излагаме така? Е, поне видя ли часовник? Да, видял го. Уникален е. Ама кое е време? Айде утре ще говорим за това. Лека. Ох, тежка вечер, виж. Да. О, добро утро на всички. Добро утро, как спа? Супер, просто перфектно. Леглата се е идеално. Радвам се. Преди спе спокоен квартал, ама знаеш ли... Заповядай да пиеш много кафе с нас. Ами, аз ничего горе, ама кога смятате мен да се тръгвате? Ами, мисля, че май ще се наложи да оставим, поне още една вечер. Що, някакви проблеми с работата ли има? Ами, те, но... Виж какво, къща е страхотна, много ни хареса тук. Пък и за какво трябва да бързаме да се тръгвам? Кога тази пари? Ти говориш? Какво е на колата? Добре, едва ти не видим първо. Снощи. Какво за снощи? Да се занимава с глупости, момче. Ама ние съвсем случайно... Казах. Внимай. А, къде са всички? Излязоха. Виж какво. До вечера вземе часовника и изчезваме от тази къща. Окей? Защото дидо май не е усетил. Добре, и без това в тази къща ми се стои доста странно вече. Та как предлагаш да го направим? Еми, мисля, че първо и най-важно условие е да няма никой в къщата. Или? Или... Си? Благодаря. Или? Просто го направим бързо и изчезне, ако ще кажа. Да ти кажа, ние имам много голям плюс. Дидо и команд не се занимават. Остава собственик, какво правим с ним? Какво правим с ним? Да ти кажа, той слъжи как са понапи. Голям веселяк е човека. Но надали знаеш с какво всъщност се разполага. Веселяк, обаче не са според мен, не знае какво има в къщата си. Но все пак не мисля, че ще е лесно. Няма да е никак лесно. Все пак много странно се чувствам в тази къща. Усещаш ли? Кое? Е, наистина и аз се чувствам някак странно. Особено с нощи, за малко да нахванете. Казах с нощи, освобая ли много я с вас? На кой? А, бягай в тук, махай го, да върви на майната си. Имаме много по-важна работа да вършим. Имаме по-добра находка. Това е много топло, ще се усъжим. Добре, да видим. Готова съм. Айде да открадим се. Супер, бе, така те искам. Съгласен съм. Айде. Дали губим? Айде. Тръгвам.
Знаех си, бе. А, първо оня с вас, да? Сега пък на тия двамата колата ни отпаля. Абе, направо писам. Спокойно да я никой няма да не усети. Абе, друго ще ще да ги няма, нали? Така е. Аз мисля да вляза с един един тоже да се освежа. Да, няма да е зле. Вечера си почуваме и по-късно действаме. Ето, виждаш ли? Минаваме, взимаме го, издаме и докато се усетят, вече сме в Румъния. Супер. Мамка му разбрава. Няма да се върне за мен. Ало? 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 Говорете.
Времето ти изтече. Къде са ми душите? Ето ти души. Само една. Говорихме за две. Освободиха с безценният ти часовник. Дал си и часовника? Да. А знае ли за тайната? Абсолютно цялата. Значи имаме проблем. Не, ти имаш проблем. Не. Всички ние имаме проблем. Ако тя знае тайната и го унищожи, унищожава него заедно с всички души вътре. Включително и твоята. Имаме проблем. Новата ти задача да я намериш и да я унищожиш. Thank you.